студенти, уважаеми преподаватели, научни работници, културни дейци, уважаеми дами и господа, носители на награда Варна, уважаеми съграждани! По традиция днес сме се събрали да отбележим един от най-българските празници – 24 май, денят на българската книжовност и култура. Денят, в който се прекланяме пред делото на светите братя Кирил и Методий, защото тяхното дело е символ на националното ни обединение. Не случайно нашата азбука е част от световното културно наследство. Не случайно светите братя Кирил и Методий са провъзгласени за покровители на Европа. Нека се гордеем, че сме българи. Нека помним, че и ние сме дали нещо на света, на вси славяни книги да четат. Честит празник на първокласниците, които вече ме могат да четат, на абитюрентите, които с трудолюбие и грамотност ще търсят своята професионална реализация, на учителите, които са нашите съвременни народни будители, на всички, които обичат, пазят и творят на нашия прекрасен български език. Честит празник на всички, които посрещат 24 май извън пределите на страната ни. Честит празник, Варна! Благодаря ви!